отговор. А в студиото вече е съпредседателя на Демократична България, Христо Иванов. Здравейте. Здравейте. Разбрах, че сте ходили на консултации с ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ за вот на недоверие. Не, не. Към кабинет. Да уточним. Да, уточнете. Колегите от ГЕРБ ни поканиха на консултации. Така. Ние се отзовахме, защото смятаме, че трябва да има един минимум диалогичност, който трябва да бъде установен в тази политическа среда. Страната е в задълбочаваща се спирал от кризи. Основната, от която е политическата криза, невъзможността да се взимат решения. И аз исках да попитам колегите от ГЕРБ, те всъщност имат ли някакъв изход? Виждат ли политически изход от тази криза? От политическата криза? И какво ви отговорих? Ами не получих отговор, който за мен е поне да ми даде някаква представа за как си представяте стратегията не за себе си политически, за страната. И това много ме притеснява. Иначе, да, и аз знам, че ние не можем да търсим никакви решения, без да установим някакъв минимум диалог. И от тази гледна точка ние сме много последователни в този и в предишни парламенти да търсим диалогичност, да търсим не толкова самоцелни разделителни линии, взаимни атаки и така нататък, някакъв минимум професионализъм, защото едно от нещата, които толкова много липсва, е всичко това. Иначе си останахме, разбира се, опоненти и им го казахме това на колегите от ГЕРБ. Ние няма да подкрепим техния вот. Най-малкото, защото те сами не могат да артикулират какво следва. Добре, ще сменят един достоен председател на парламента, какъвто е Никола. Човек, който спечели дори тяхното уважение, дори те са го признали многократно. Извинявайте, че прекъсвам. Ще го свалят, обаче... И какво следва от това? Беше дърпане на дявола за опашката. Какво пречеше заседанието да е закрито? Ами ако пък чакте да научите голямата новина... Това са тези ситуации, в които се греши обичайно, според мен. Изобилва правилника, процедура върху процедура и така натък, в която... Да бяхте изслушали Генчовска на това прословото заседание. Което може да се интерпретира по различен начин. И тук две неща искам да кажа. Е по същество на това, което, нали, е вашия аргумент да бяхме слушали. Другото е, моето впечатление, че Никола, честно казвам, много добре знаеше какво следва от неговите действия. И имам чувство, че той абсолютно с пълното съзнание, че ще бъде отстранен от поста, се отърва. Защото един достоен човек, който се опитваше през цялото време да вдига нивото на дебата, да се грижи за достоинството на този парламент, който в момента по чисто конъюнктурни цели беше атакуван, за да се даде помощ на другарче. Тоест цялата досегашна опозиция, която сега вече се очертава като мнозинство, се обедини около остатъчното Има такъв народ около Слави, да не би случайно разпада там да продължи твърде дълго. Целият днешен ден беше посветен на това да се прелее кръв от ДПС, от ГЕРБ, от Възраждане, но Има такъв народ, да не би техния разпад да отиде твърде далече. Ме и ви им помогнахте, като не разрешихте това закрито заседание. Това не е вярно. Вижте, закритото заседание означава всъщност ние да продължим с конспиративните теории. Тоест да има закрито заседание второ по тази тема. Преди, мисля, месец. Имаше друго, по същата фактология. Със същите действащи лица. Никакви нови данни нямаше. И няма. Цялата фактология, която се реферира, е тази прословута записка паметна, която е произведена като компромат. Защо да е компромат? Тя не съществува ли? Компромат е нещо, което не съществува? Не, напротив. Тя съществува, само че е произведена. Нейното съдържание е създадено, за да бъде използвано по този начин. Кой го е създал? Това не е госпожа Генчовска и нейния екип, които още към онзи момент се занимаваха с това, не да провеждат външната политика на България по професионален начин, а да обслужват интересите на ръководството на Има такъв народ, което атакуваше политиката на България по отношение на Македония, за да реши свои конъюнктурни цели, без абсолютно никакъв интерес към съдържанието на българския национален интерес по отношение на Македония. Кой е българския национален интерес? Както видяхме и днес. Вижте, това е голяма тема.
Именно. И аз съм готов да разговаряме по нея. Само, че никой не се интересува от български национален интерес. Никой не се интересува от Северна Македония. Нищо, никой не се интересува от нашите събратя там. Никой не се интересува от костите и кръвта, които са полегнати на тази работа. Става дума за елементарен кариерен реваншизъм на някои души, които сега, могат да приемат, си даже преди че това не станаха членове на Конституционния съд или шефове на БНВ. И че трябва да докажат по най- така грубиански начин, да не употребявам по-груби фрази, че те няма да приемат, че не става на тяхното. Защото цялата атака започна с един постинг на Слави Трифонов, който много ясно обвързваше темата Македония с темата, че Каримански не бил станал шеф на БНБ. Моето уважение към господин Каримански. Аз имам съвършено нормални уважителни отношения към него като колега в парламент. Но трябва да ви кажа, че имам чувство, че от хубавата Елена насам нито един човек не е ставал залог на такива катаклизми, каквато стана неговата амбиция лична да оглави този пост. Ние потрошихме в тази ситуация, в която се намира страната и света, ние потрошихме невъобразимо количество време и енергия за тази велика амбиция или великата амбиция на госпожа Митева да отиде в Конституционния съд, която сега ще бъде удовлетворена, като тя най-накрая за няколко дена отново стане председател на Народното събрание. Не може до това да ти е хоризонта. Не може. Моето уважение към колегите. Ако това не е просто амбиция, за това стоят други неща, господин Иванов. Не, аз, ако стоят други неща, деца вика, ако става дума за милиарди, деца вика, дори по някакъв начин може да по-да си го обясниш. Но когато става дума за дребна човешка неспособност да разбереш кое е голямо и кое е малко, да разбереш, че твоето его трябва да отстъпи в един момент, Бога ми. Не може ти да си най-важният човек, около който цялата национална политика, жизнените интереси на милиони български граждани, че и в Северна Македония, па да не говорим за Албания, и те там са страдат от нашите тук дивотии, защото това днеска всичкото бяха дивотии. Та тази записка, която аз съм е чел, тя има всички белези на произведена и замислена като пропаганден инструмент, който да бъде крит, па да се говорят тайни или неща около него. След това той очаквам следващите дни да изтече и ние да станем свидетели на великото разкритие, че Върхой бил казал, Върхей, извинявам се, бил казал нещо си, което как е било разбрано, че му бил казал премиера и че това е така описано по един очевидно тенденциозен начин, защото самият текст е очевидно тенденциозен, очевидно се търси политически внушения, включително се правят намеци за национално предателство и така нататък. Извинявам се, дипломацията, професионалната и администрацията, публичната, не се занимава с подобни внушения, каквито ще прочетем в този документ, когато той бъде драматично по сценарии в трето действие изтечен към медиите, което очаквам да се случи до часове, така като гледам как се развиват нещата. Това искам да кажа, понеже съм го чел, е очевидно пропаганден инструмент, който беше заложен, за да бъде изтечен в трето действие. И ще се случи това нещо. И главната цел каква е? Главната цел е със цената на всичко тези хора да докажат, че тяхното ще стане. Това е нещото, което наблюдаваме в цялото... Значи Каримански вече не може да стане шеф на БНБ. Не, то сега трябва да се отмъсти за това. Сега се мъсти. Ние, цялата дейност на парламента, на съответните комисии е хвърлена в залог, сме заложници, не сега, не днеска, през цялото това време, на тази кървава вендета около това, че не станало тяхното. Не може така. Не може така. Казвал съм им го, по всякакъв начин сме се опитвали цивилизовано да се върнем към някакви рамки на професионализма и на отговорността. Другите хора, които ние сме дошли да представляваме. Но нищо не може да се чуе като аргумент. Така че изключително грозно и примитивно. Това е напълно разбирам защо, ако съм прав впечатлението си, господин Минчев пожела просто да слезе от тази сцена. Така е, но и това беше и кос в ръцете на опозицията. Не, нищо подобно не съм съгласен. Вижте, добре, всъщност, вие не сте съгласен. Опозицията може твърди, да не сте... че се крие нещо при положение, че си, всъщност те не искат да има публично заседание. Защото те всъщност нямат аргументи. Всъщност нямат аргументи. Всъщност е смешно да се нещо твърди, да прочитат, което, както казвате, вие ще изтече всеки момент. Ма да го декласифицира госпожа Генчовска. Тя е министър в това министерство и има право да свали грифа, като толкова много е важно това нещо да се прочете и наистина да бъде прочетено от всички. То от нея зависи това. Само, че по сценарии трябва да бъде известно време скрито и след това да се разкрие и да настане голямата вау ефект да настъпи. Смешни
жалки експерименти с националната ни съдба. И с хора, които дори не са гласували за нас, гражданите на Северна Македония или на Албания, но носят последиците от нашата колективна политическа невменяемост да взимаме решение. Със сигурност, какъвто и да спориме къде е националният интерес, той не е националният интерес, не е да стане на господин Каримански или на господин Трифонов или на господин Йорданов тяхното. Не може така. А как? И разбира се, ГЕРБ и ДПС са много щастливи да експлоатират тези хора, които са готови да се превърнат в живи торпили. Нали, на цената на всичко да се накипри някой отгоре, да стане пак председател на Народното събрание. Това са знаци. Не. Това са знаци. Това не са, дори знаци не са. А какво са? Това е просто една спирала от разгула на безотговорността и на безумието, което обхваща българската политическа класа. Аз не съм безкритичен поддръжник на управлението. И съм готов абсолютно отговорно и спокойно да обсъждаме необходимостта да се подобри работата и на кабинета, и на мнозинството. Сега ще ви прекъсна, господин Иванов. Винаги съм бил в този режим. Никога не съм бил от тези, бъдете които... Бъдете сега в този режим. Кажете ми, това парцелиране на властта, в което... Беше грешка. Е огромна грешка. И то беше една партия грешка, държи цял ресор. Ама искам само да ви върна. Искам само... И сега четем срещу Караджов, който беше искам до вчера техни само министр. Да ви върна към, а днес се оказва големи към да консултациите при президента по повод на връчването на мандатите. Така. Там ние с генерала Танасов публично казахме, че това е грешка и че това е проблем. И не бяхме чути. Нима можехме да кажем, след като нашето не е станало... Ако е така, сте били прави. Ако защото до вчера да кажем, Караджов, ваш министър, днес Асен Василев чете и премиера говори за чудовищни делавери, за 2 милиона за 6 метра тръба. Ама това нещо днес ли стана ясно, когато Слави Трифонов каза, няма да продължавам с вас? Ето това е проблема на парцелираната власт. Напълно съм съгласен. Властта, по принцип, трябва да се упражнява в режим на взаимни баланси и задръжки, както се превежда английският термин. Принципът власт възпира. Дозиране и възпиране. Винаги сме се борили за това нещо. Но приехме, че тъй като, нали, разбираме, че след 3 избора в рамките на по-малко 12 месеца трябва да има някакво усилие за управляемост на тази страна, колкото и то да е трудно, колкото и тази коалиция изначално. Някои колеги хич не им харесваше, когато аз казвах, че коалицията е трудна, че тя трудно ще заработи, че съдържа в себе си твърде много взаимоизключващи се фактори. И тук даже не говоря за идеологията. Тук даже говоря за липсата на елементарна институционална култура, на професионален опит. Аз мисля, че и менталитетни разлики има огромни. Така. И това също е част от тази цялата работа. Но това беше възможното. Сега тези, които предлагат да бутнем ей така това правителство, защото не можем да търпим този йонзи, защото трябва да търпим, да си върнем заеди какво си на лично запимам, както се казва, те не предлагат абсолютно никаква визия. Защото ако визията е така очевидно, лената мечта от страна на колегите има такъв народ, остатък от тях. Каква е мечтата? Те да станат носители на третия мандат и да настъпи момента на великата историческа справедливост, когато те най-накрая пак могат да съставят правителство. Ма нека да излезнат ГЕРБ и ДПС и да кажат, че застават за това. Нека да излезнат и да кажат, че те са готови, ГЕРБ и ДПС, да причинят избори на тази страна. Четвърти. Те го казват? Защо? Под сурдинг. Ма как? Под сурдинг. Вод на недоверие. Подкрепят шеф на парламента. Не, да излезете да кажат. Ние, нашата визия е, че трябва България да отиде на избори. Да го кажат и да поемат отговорност за това нещо. За мен тези действия са казване. Действията не са казване. Действията са от тук, от там, за обикаляне, все едно нещо друго може да се случи. Никой от тях не излиза и не казва ясна визия за това какво трябва да се случи тук на такава страна. Казва, искат да ви свалят вашето правителство, защото казва ДПС е най-слабото от прехода, защото ГЕРБ казва, влизаме в спирала на дълга. Аз мога да ви преразкажа всичко. Аз съм го чувал, бъдете сигурни, защото така постоянно съм в този бульон, накиснат. Даже да пратят космоса Кирил Петков, например, да спасява друга планета. Днеска имахме този разговор с колегите от ГЕРБ. Към финала на разговора. Господин Ананиев, който аз много уважавам, като уважаван финансист, описа своя черен сценарий за публичните финанси. Ние може да не сме съгласни с всичките му елементи, но да речем, че такава прогноза е възможна. И? Но когато ти нямаш политически отговор,
кой е онзи, каква е онази политическа формула? Защото политическият отговор е ключови за всички останали решения. А просто тласкаш страната към още повече хаос, ти всъщност нищо не правиш, освен да не носиш отговорност и се надяваш, че ще се размине за това. А защо мислите така след изборите, ако може да стане друга коалиция? Може да има коалиция между ГЕРБ, ДПС, между Има такъв народ, включително и Възраждане. Защо изключвате, че ще има правителство вика, след тези избори? Сега, не, не сте толкова, вие единствените, които можете. Не, разбира се. Да съставите кабинет. Дето се вика, дори сега ще го видим, не толкова по това, кои ще свалят председателя. Защото това е коалиция тип Ориент Експрес, нали си спомняте, там 12 ножа в гърба на мразени от всички. Въпреки, че господин Минчев лично, за съжаление, е пример за това как жертваме хора, които всички уважаваме и ценим. И които са... Аз мисля, капиталът се превърна той за тази институция. Е така, за да покажем нещо си на някой друг. Но ще видим как ще бъде избран следващия председател, защото това вече никой не може да твърди, че е конюнктурен вод. Това е заявка за ново мнозинство. Нека да видим какво ще бъде то. Да, това е много интересно и съвсем скоро предстои финален въпрос. Ще намери ли Кирил Петков още депутати, които да оставят на власт правителството? Колегите от ПП продължават да търсят. Да търсят. Аз лично съм скептично настроен и към този подход, и към перспективата за това. Това не е отговор и не може да бъде формула също. Ние трябва да търсим много по-сериозна и задълбочена политическа формула. Не просто да намерим бройки от тук и от там. Ние трябва да намерим политическия отговор на ситуацията, в която се намира България. Какво бихте предложили? Ние трябва да търсим което изглежда в момента абсолютно невъзможно вече, но ние призовахме за това да се върнем на масата на преговори с Има такъв народ. Всички мостове бяха изгорени. Или трябва да сменим формулата на кабинета, да търсим някаква така краткосрочна, може би, формула около определени задачи, за в името на което да се програмен кабинет ли казвате? Подкрепа. И прилагателните в случай нямат особено значение. Нова формула, но това е с нови хора в рамките на този парламент. Аз лично мисля, че това ще стане неизбежното. Но то, за да може изобщо да се мисли, трябва някакъв минимум диалогичност, трябва някакъв минимум уважение към хората. Благодаря. Когато ние използваме такива важни теми политически, като Македония, или хора, които всички уважаваме, като Никола, разбрах, просто за да ударим някой друг, разбрах, всъщност ние показваме, че не можем да говорим изобщо. Благодаря за разговора. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.